Oh shit, oh tay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like circus show. Like, this is not the album either, these are just a dough. Здравейте хора, аз съм Агрон 2000, ние сме Detrius и както виждате, картинката в момента е на YouTube. И може би се досещате, че ще правим нещо, някаква класация в YouTube. И тази класация ще бъде топ 10 най-добри български ютубери. И не се залъгвайте. Няма да ги определя под тези, които имат най-много абонати, а под как обясняват, какви клипове правят и как ги правят. На 10-то място ще сложим един ютубър, който няма много абонати. Гопе, сещаш ли с кой е? Румбата БГ Гейминг. Да, Румбата БГ Гейминг. Той прави много челенджи, но иначе най-вече той снима на Clash Royale и също прави класации, което е хубаво и понякога прави много яки класации. И затова сме го наредили тук в тази класация топ 10 най-добри ютубъри български. И той просто... Гопе, според теб той добър ли е? Румбата БГ Гейминг? Да. В YouTube или в Clash Royale, защото за мен и двете е много добър. Именно така е. Обаче в YouTube според теб как се справя? Ами според мен прави добри челенджи, добри клипове на Clash Royale. Така е. И да, и даже сега мога точно сега да ти кажа колко абонати има той. Колко? Да го кажа ли? Колко? Има 31 656 абоната. Добре, това беше за 10-то място от Румбата БГ. И сега преминаваме към хубавото 9-то място, което е заето от Митко Бомбата. Я провери колко абоната има. Добре. Митко Бомбата. Да. Да ти казвам ли бе? Да. Митко Бомбата има 30 933 абоната. Добре. Той снима на Майнкрафт. Челендж. Clash Royale. Да, Clash Royale. Има 3 профила там. 3. 4 даже. Да. Някакви челенджи прави ли? Ами... Не, ма доста често прави често опенинги. Стримове. И стримове най-вече. Такива приятелски, където дава на всички абонати да влизат вътре в сървъра, например турнир на Clash Royale или сбирка в Minecraft. И това ми харесва от него, че е много отворен за идеи и дава да играе с хората, които пак му дават идеи. Също пак, другата игра, която също играе е CSGO, а пък другата такава, в смисъл, не е точно такава, нали, като CSGO, е Clash of Clans, както играе. Да. Да. И сега да отиваме към мястото номер 8, което е заето от създателя на пакта. И вие може би вече се досещате, че това е Ателтрит. Още известен като Павел. Преслав Алтрит Иванов. Да, Преслав Ателтрит Иванов. Извинете това прекъсване, да. И сега той снима. Много съжалявам. Така. Сега той снима с приятелката си на Майнкрафт. На всеки челенджи снима. В смисъл, той е от тези най-разнообразните ютубери. Да. Например, аз един път му гледах клип на Clash of Clans, където той се завръща като викинг. Гледах му и един клип, където разбива от омраза 10 спинера.
и много хубави неща прави. Има цели 104 004 абоната. 104 004 абоната. Да. И да знаете, това е още 8-мо място. Но да преминаваме към 7-мо място, което е заето от Павел Колев и Ицак. Те правят различни челенджи на FIFA. И то главно това. Например, имат колелото на късмета в къщата си, играят едни срещу други, правят челенджи навън на футбол, нали? Те правят абсолютно всичко. И те са такива като Алтрис, обаче са по-различни. Да, всякакви челенджи правят на FIFA. Само И и на футбол. много повече абонати, защото са цели 201 000. Извини ме за прекъсване. 201 хиляди. Да. Я пак провери. Има 201 827 абоната. Добре, след това ще проверя. Така. На хубавото 6-то място, четното число се нарежда Чока Парляка HD. Аз не съм много запознат с него, но ми го предложи Гопето да го сложим в тази класация, така че той може по-подробно да ви обясни. Той е играч на FIFA, който реагира, прави предизвикателства. Играе много разнообразни игри. Не са много, да е смисъл. Играе God of War, FIFA и всичко друго е някакви предизвикателства, реакции. Има цели 56 118 абоната, което е вау, са доста. Не е чак толкова много в сравнение с другите, които следват. Да. И отиваме на 5-то място. В средата, вече сме в средата на нашата класация. И на 5-то място се нарежда Shadow Hex. Той снима на Minecraft рядко, на GTA това му е главната игра и на различни мънички отделни игри много често. И общо всичките абонати, които той има, са 119 357. Наскоро той направи такова раздаване за 100 000 абоната. Но скоро това беше преди сумати месеци. Абе няма значение, това му беше последното раздаване. И той освен на GTI и на Педобер, Minecraft, The Forest. Да, The Forest също много. Hello Neighbor. Crazy Wow снимал ли? Кое? Това. Аз пък Crazy Wow. Как се нарича една игра, дето умираха само хора? Не можеха да се движат. Почти. Не се досещам. Нищо, съвета. Няма значение. И отиваме вече към 4-то място. Вече се приближаваме към 1-то място, което е едни от най-хубавите ютубери. Но да продължим с 4-то място. То е заето от Вената. Вената и Игор. Вената и Игор също може да се каже, че там има и... Как се нарича ония дет преземаше канала? Игор. Не Игор. За нещо си. Не знам. Абе няма значение. Но... Да. Кажи колко абоната има. Той има 142 210 абоната. Да. Снима на Minecraft. Clash Royale, много влогове, на Grand Theft Auto е снимал, доста пъти. Има и стримове в Twitch, както почти всички до сега. Да. То даже всички трябва да имат. Да. Снима и на Happy Wheels, да не го забравяме. Ето тази игра исках да кажа и за Shadow Hex и за
Дидоди, обаче за съжаление Дидоди не е нареден в нашата класация. Не беше ли трети? Не. Добре. Добре. Това няма значение, смени го, защото нещо Да, не добре. не ми харесва много Дидоди. И не е чак толкова добър. Нищо, че има много абонати. И на трето място се нарежда този, който се казва... Така, на трето място е Heavenball. Хева. Кажи колко абоната има. 131 653. И той снима на Happy Wheels, на Minecraft, На Warface. и на други игри. Да. И на Clash Royale матч снимаме. Не също. съм го виждал да снима на Clash Royale. Вау, има доста плейлист. Снимал и на GTA 5. И на Survival Games. Нали, смисъл това от Minecraft едно. И сега да преминаваме... Не, всъщност той прави много влогове и е добър ютубър, много раздавания. Да. Сега да преминаваме към номер 2. И ще ви се стори, и той има 17 000 абоната и няколко. Той е Туриел. Той е добър ютубър. Той снима на Egg Wars, в Пакта, на Терария и на други поредици. Но в Egg Wars обяснява и каква му е тактиката и за Пакта. Абсолютно всичко взето заедно. Точно така. Да. Да, кажете колко абонати има? Той има 17 000 и няколко си. 750, а вчера имаше 222. Аха. 17 200... 750. Добре. Така. Сега да преминаваме към първото място, което... На което се нарежда The Troyes. Не се нарежда The Troyes. Искам и сама не. Се нареждат The Clashers. Те снимат на Clash Royale, на Clash of Clans, на Brawl Stars, на Boom Beach, на Heyday. На всички готини игри на Supercell. Кажи колко абоната имат? Те имат 140, нали, 140 600, не, и 66. Аз съм ги сложил на първо място, защото все пак имат много абонати, много по-добре обработват клиповете от Туриел и просто те съвсем не псуват. Туриел псува супер рядко, а те изобщо. Не съм чула никога никой от тях да псува. Да. Те правят такива събирания в Clash of Clans, в Clash Royale, правят турнири и да, за всичко свързано с Supercell, там са почти номер 1. И това беше нашата класация. Дано да ви харесала. Аз бях Агрон 2000 от The Trios. С мен беше Гопето. Ако не сте се абонирали, се абонирайте. И ако клипът ви хареса, оставете по един лайк и един коментар, който аз ще направя. Да. Също така, искам и да се сабскрайбнете, ако още не сте. И чао!